добър дошли още на Майнкрафт епизода на Шиденска. Играеме Лелям диаманти. Денеска играем дечки Skyward Steamovi. Не наяви бурлата. Значи, аз съм гостин на видеото. Шафалджи. Че има линк в дескрипция. Бурла, имаш за дъм до свърт? Да. Нали малко диаманти имам село. За 5 гия. По 2 евро ми падна. Сега замислям, ако дойде да копне и някой да не нападне. И е мос. Да. Чудесен диаманчак, ако... Да. Гайс. Чекай, че дам се тук. На. Тома. Що не си го взема да част отбървам храна? Ако сакаш храна. Може. Чай си Дай направя. ми 2 диаманти за да не правиш ти стик или над стик. Чай си направя вако. Ева, си направим 2 айрон да не ти остана. Не, ничего, нищо. И ева. Боже. Че имам захян. Още диаманти. Ми фали още едно, още 8 таманча. То да не ти трябва тайр. Нека Джо да примети да иде. Еники, сега се яйцечко. И шо си изпразнил на средата цял ме напъна. Го кутна в нея са диаманти. Да не ти трябва И аз са яйца. за диаманти. Да не ти трябва айрон 6. Не. Кай не Остави ми гледаш ми трябва за Да. кап. пази вече. Четечки, чак малко. Така. Я че мое име на нея. На кой? Еми тя. Образ. Къде е? Горе. Чуеш ли панго или? Не ми Тук слага. долу имаш диаманти, а? Губи, ми залагирам аз. 70. Чакай, я ти направям лако. Иначе имам нов Крисмас скин. Чекай сам. Да го видите само. Моят Origin Video Official предходният, че го забравяме. Зомбито, но та е та. Нямам блокс. Я ям. Кай да грам. О, средин чуем, добър сме. Скован. Иначе навикнат се неко. Ай. Пази! Това. Добре, не, ще падна. Дай малко, ако имаш вода. Лале! Моя ме ли на нея? Дай малко, ако имаш на стол. Що става? Блок за ябство. Що? Чек Да. тук, чисто. И дай ми. Чакай, ми трябва флинт. Да си направим да си крафтаме рус. 8 рус. Да не имаш федърс. Не. Гайс. Една го кудна. Кай Стефан. Аз съм тук. Ти горе ли скача?
Kaj si bej? Evo gore na ta zgrada. Od Sunshine, ali ja pomislim, pa ti sa od nje druga timbe. Mor, kaj bi ti od Sunshine? U stvari, Mangus. Ajde. Mogu početi ta strelati, pomislim neki drug. Pazi! Begaj. Strelili malo. Ne malo. Čekaj. Ček mi treba... ovo kuć. Kaj ti do sad da mi gradiš, pazi. Ček da napravim strelj. Vam točno. Sad federsna. Inače, dečki, počesto ćemo minigames na Minecraft. Pazi! A, už jedan, mislim, ostane. Kako ti upobejim? Ako ne dojem na centar. Ajde ribnim na centar. Ajde. Šivaj. Aj. Mislim jedan je na centar. Evo go. Pazi, mati ti. Umre. Dobro. Aj na tije. Sam sad. Nemam regeneracije. Čekaj da umaram ja ovako. Klijenti. Da nam sakriš Bogu. Daj Bog. Ostajačku dam tijenti. Imam malo cerus. Ajde, 2, 4, 3, 2, 1. Čekaj si ga ću tijeram mjesto ovdje. I chest plate mora. Ovo paket stvara. I tuк може да се енчантира машина сорт и да ги спомням шарпнес 2 и към нямам толкова левели. О, губив! То! Нещо лично на хекетна сама. Готвърна съм. И то беше дечките от това епизода. Ако ви се допадна, лайк, шер, субскрайб. И се гледаме в другата епизода. Поздрав!